най-напред изпълнително впечатление от Левски, вече изгледа един матч, направи една тренировка с отбора. My opinion is very good team. The atmosphere in the group is very good. Мнението ми е, че е много добър отбор. Атмосферата в тима е много добра. And with the, after one day with the team, I cannot say something else, but what I say is that it's a good atmosphere, serious team, good team. And, за един ден тук с отбора не мога да кажа нали, много за тима, но пак казвам добра атмосфера, сериозен отбор и ще видим за бъдеще как ще развият нещата. Как се стигна до трансфера му в Левски? В смисъл, отдавна ли бяха преговорите? Levski, how your transfer happened, about the conversations. If this is not secret. No, it's not secret. Well, my manager called me to say that it was one interest about with Levski. Моя менеджер ми се обади и каза, че има интерес от страна на Левски. And that's it. I agree with the proposition with Levski. It's one good team, very good team in Bulgaria. Бях съгласен с предложението, което Левски ми отправиха. Това е един много голям отбор в България. Like I said before, it's one big pass in my career because и това е наистина better team, so I'm here with a big pleasure. Това е стъпка в моята кариера. За мен е удоволствие да дойда тук и да бъда в Левски. Успя ли да говориш, предполагам, че говориш с Станимир Стилов, който ти беше треньор в Анортозис, какво те посъветва и изобщо какво си разменихте като разговор? No, I didn't speak, to be honest, I didn't speak with Stoilov yet. За да съм честен, ще ви кажа, че не съм говорил с Стоилов все още. But it was also Tomasic and Angelov in Anortozis and they speak a lot of good things about Levski. And even Stoilov when he was there, and Tsanko also, so I had only good regards about Levski. Томашич и Ангелов ми разказаха много неща за Левски, много хубави неща и когато те са били тук в Левски заедно с Стоилов и с Цанко Цветанов и така моето виждане е, че Левски така доста добри неща чух за Левски. Какво знаеше за Левски преди интереса към него? What I knew? That is the biggest team in Bulgaria. With a lot of най-големият отбор в България. With a lot of tradition and a lot of titles in Bulgaria. С много традиции, с много титли в България. That they used to play often Champions League or Europa League. Също така играят често в Шампионската лига или в Лига Европа. And basically that's it. It's all I know. Основно е това, което знаех Левски. Тук имаш привилегията да работиш с още един португалец, Нуно Пинто и има един испанец, Тони Калво. Предполагам, че най-близък си с тях началото, езика е еднакъв почти. Yes, of course, when you are moving to different country and you have one and or two players that are speaking your language, it's better for the adaptation. Когато се преместиш в друга държава и когато има един или два футболисти, които говорят твой език, е много по-лесно да се адаптираш, това ти помага. But not only Tony or Pinto, everybody was very friendly. Но не само Тони и Пинто, всички са много приятелски настроени. Николай Костов е работил в Кипър. Нещо говориш ли ти името на треньора, който те привлече в Левски? Something about him before, about his statement in Cyprus. No, the coach was in Cyprus before I go in Cyprus. Before I go to Cyprus. Треньора, когато беше в Кипър, е преди аз да отида в кипърското първенство. But what I listen is that is very good coach with good good methods. Това, което виждам и разбирам, че е добър треньор с много добри методи на работа. And that's it. I didn't know. Because he came before me in Cyprus, so I didn't know. Да, и
затова не го знаех, защото не знаех за него много, защото той е бил в Кипър преди аз да отида там. Левски играе с схема 4-1-4-1. Като той се очаква да играе, нали, във втората четворка от дясно крило. Играл ли в тази схема и смисъл били очаква затруднение? What you expect about this? Yes, I used to play in the side, so it will nothing will change. Играл съм и от both sides. Both sides. И от двете страни съм играл, но очаквам нещо по-различно и нещо промяна в това, което трябва да играя. Basically the system it's 4-3-3 or 4-4-2 or 4-1-4-1 when you are playing in the side it's basically is the same. Каквито и да са схемите, дали са 4-3-3, 4-4-2 или 4-1-4-1, първоначално и основно начин на игра, когато си играеш по крилото, е един и същ. Следно време не играеше много за Норкоз, изпълне това показва статистиката. Проблем ли е имало някакъв или просто тренерско решение? No, I start to play. Start to play every game in the beginning of the season. Then започна игра всеки матч. Everything was okay. I score. I play. I make good exhibition. But then I had one injury. И всичко беше наред. Вкарвах доста гола, но след това получих контузия. And of course, when after one injury, you need some time to recover. Ей, ти знаете, че след контузия нормално е, имаш така трябва ти време, за да се възстановиш. But the last 2-3 games I was playing again. Последните 2-3 мача отново играх. Какъв беше проблема? Каква беше контузия? What kind of injury you had? What was the problem? I broke one finger of the foot. Щупих си на крака един пръст. Феновете на Левски имат такъв доста сериозен интерес към него, но не го познават, тъй като не наблюдават кипърското първенство. Като какъв футболист би се определил той? Just can promise a lot of work and to give my best for the team. Обещавам, че ще работя здраво, много и ще дам всичко от себе си за отбора. А физически как се чувства? Готов ли вече да играе, тъй като Левски води подготовка от 2 месеца, дали готов да играе в мачовете? Ready to play in the games. Yes, I'm ready. I play for the cup last week, so I'm ready. Аз съм готов, да, играх за купата миналата седмица, така че съм готов. Of course you need the time to know better your teammates, because I changed team, I changed country and естествено ми трябва време, за да опознава по-добре с отборниците си, смених първенството, смених държавата. But about fitness I'm okay. Но що се отнася до физическото ми състояние, съм окей. Правих интервю с Нуно Пинто, той ми каза, че симпатизира на Реал Мадрид, защото има много португалци. Ти Барса или Реал, защото треньор е от Барселона? What do you say about yourself? What do you like? Барселона or Реал Мадрид? I like more Реал Мадрид. But it was from before Mourinho and Ronaldo, so... Харесвам повече Реал Мадрид, но още преди Мourinho и Роналдо, не е свързано с тях. Какви са целите му с Левски за този сезон и за бъдеще? Are your points with Levski this season and also in the future? What do you want to do with Levski? What is your points and what I want to do is to be champion. Това, което искам, естествено, да съм шампион.